Здравейте, Вибок 7. Сега ще ви покажа какво съм построил в Майнкрафт. Аз съм Виптозара. Ето, това е моето легло. Масичката, елхата и входа за терасите. Ето, виждате. И тук има също. Ето, това е моята библиотека. Ето го моят фонтан. Много е готино, нали? Както виждате, това е моята къща. Направих я вид на крепост. Ето го тенис корда ми. Ето и моята кухня. Ето. Пералната. Тук вечерята. И хладилникът ми, в който няма нищо. Ето, това е моето име, изписано. Ето го. Тук се опитах да направя един кораб и на мене ми харесва как го направих. Сега ще ви разведа отвътре. Влизаме. Ето, как е вътре. Излизаме, качваме се горе. Ето. Ето е палбата. А платната не се движат, защото изглежда няма вятър. Сега ще ви покажа моето баскетболно игрище. Ето го. А сега, както виждате, се отправяме към моята водна парзалка. Много е готина. Гледайте. Так му се нуждаех от душ. Да. Това е моят басейн. Това е моят басейн, както виждате. Сега ще се качим пак на парзалката, за да ви покажа нещо отгоре. Ето тук направих кирката на Майнкрафт. Много готино стана. И реших също да си направя и кино. Въпреки че съм сложил картини, аз това го взимам за много голям плазмен монитор. И тук много ясно, че дават филми. Ето го е моето футболно игрище. И това беше. Сега ще ви покажа нещо друго. Защо съм сложил тези факли наоколо. Много ясно, че за Коледа, но сега ще ви покажа гледката отгоре през нощта. Гледайте са. Много готино, Много готско става. Това беше от мен. Дано да ви хареса.